Ето ни отново в Песни за душата и с Песни за душата. Здравейте! Хубав ще е днешния ден, щом в неговите рамки е любимото предаване. Приветствам ви с добре дошли при нас, приятели. Ще се радвам, ако в следващият половин час останете с мен, Миглена Хаджипенчева, и с днешните участници в предаването. Щастието истинско, само когато е споделено. Да си поделим удоволствието от слушането на обичани песни и в днешния ден. Започваме с кратък видеоанонс на предстоящото днес. Днес първа ще звучи песента «Ой ти бекярино» в изпълнение на Сабина Георгиева от Търговище. След нея ще продължим с «Младостта си отива». Дует Марияна Костадинова и Емануил Лозунов от Асеновград. Гурбетчия, «Помниш ли, любима моя» и «Канят ме, мамо». Очаквайте в изпълнение на вокална група Водолей, Симеоновград. Финалната част на днешната ни среща запазваме за песните на група за шлагерни песни «Палитра» от генерал Тошево. Ще завършим с «Истински приятел» и «Кажи, обичам те». Днес като първа ще чуем песента «Ой ти бекярино» по текст на Асен Разцветников, музика Михаил Тодоров. Изпълнението е на Сабина Георгиева. Подарявам ви удоволствието да чуете това изпълнение. Поставихме началото на днешната ни музикална среща. Чухме първата песен, но изненадите
те първа предстоят. Следващите няколко минути ще отделим специално за телевизионната изява на Мариана Костадинова и Емануил Лозунов от Асеновград. Слушаме «Младостта си отива». Знам, че на хубави песни насита няма, затова моят стремеж е да ви осигуря възможно най-голям брой от тях. Без да губим време сега, продължаваме напред с още любими песни. Този път те са от репертуара на вокална група Водолей от Симеоновград с ръководител Руси Стайков. Ще слушаме «Горбетчия», текст народен, аранжимент Руси Стайков. Помниш ли, любима моя? Музика и аранжимент Руси Стайков. И «Канят ме, мамо». Отново текстът е народен и аранжиментът е на господин Стайков. Чуйте. Thank you.
приближаваме края на днешната ни среща в Песни за душата. Надявам се, че и този път изживяването беше пълноценно за вас. Сега обаче не бързайте да превключвате канала, дами и господа, защото все още не всичко е свършило. Разполагаме само с няколко финални минути, в които държим да ви поднесем и изпълненията на група за шлагерни песни Палитра от генерал Тошево. Непременно ги чуйте. От мен и екипа на Песни за душата. Довиждане до след 7 дни, когато е новата ни телевизионна среща с вас. До тогава! За тебе и в огъня ще влиза, с твоите болки той ще боледува. Сърцето си му дай и своите риза, приятелство с пари не се купува. Не бъде се край бури, земетраси, думи самотата ще стопява. Бъди му верен, даже и за няси, приятелството грешки не прощава. Бъди му верен, даже и за няси, приятелството грешки не прощава. Умира любовта, Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море.
14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Много шумно или много тайно, любовта изгрява между нас. Няма как да кажем не, за това е по-добре, да прошепнем думи в две, обичам те. Не пропускай този миг, защото друг едва ли ще се появи. Втори шанси дават, но на тото, а една любов ще оплети. Няма как да кажем не, за това е по-добре, да прошепнем думи две, обичам те, обичам те. Няма други учебник за това, има само думи две, кажи, обичам те. Втори шанси дават, но на тото, а една любов ще обеги. Няма как да кажем не, за това е по-добре, да прошепнем думи две, обичам те, обичам те. Няма други правила,
приспиш тогава.